Добър вечер с централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Успешен старт за Григор Димитров в откритото първенство по тенис на Австралия. Първата ракета на България елиминира 70-я в света Мартон Фучович след победа с 3-1 сета. Григор Димитров стартира неубедително мача и загуби първия сет с 4-6 гейма. Най-добрият ни тенисист изоставаше с проби във втората част, но успя да направи пълен обрат. Първата ни ракета спечели сета с 6-3, а след това се наложи над 70-я света унгарец с 7-6 и 6-2 гейма. Матчът се игра при 30 градусова жега, която беше причината за големият брой непредизвикани грешки и на двамата играчи. Общо над 100. В началото не успявах да се адаптирам към условията. Тренирах няколко дни в Мелбърн преди турнира, но в първия сет топката постоянно ми бягаше. Не играх добре в началото, но от гледна точка на физическата кондиция бях на много добро ниво и се стремях да остана така до края. Димитров имаше солидна българска подкрепа от трибуните и не изневери на стила си с ефектни отигравания, а в началото на третия сет направи и шоу за публиката. Вие сте невероятни. През цялото време виждах толкова много български флагове и от двата края на корта. Беше чудесно. За Григор това беше шеста поредна победа от началото на годината, която започна за него с триумф в Бризбейн. Следващият съперник на Григор Димитров е представителят на домакините Танаси Кокинакис. Австралиецът заема 80-то място в световната ранглиста и до момента не се е срещал с българина. Жалба в съда срещу търговския регистър внесе Българският футболен съюз. Тя е срещу отказа да впише за извънреден конгрес поканата на централата за 15 март. Документът е подписан от Борислав Михайлов, въпреки че той подаде оставка като президент на БФС на 27 ноември. Сензационен трансфер в ЦСКА. Червените обявиха за връщането на Фернандо Каранга. Бразилският нападател реализира 31 гола в 42 мача за отбора през 2017 и 2018 година. А часове след раздялата с Жозе Мориньо, Рома обяви новия си треньор. Това е легендата на клуба Даниеле Де Роси, който застава начело до края на сезона. Макар да донесе на Рома първи трофей в последните 11 години, специалният си тръгва с най-ниския спечелен брой точки средно на матч за отбора в последните 30 години. Специалистът не сдържа сълзите си при последната визита в клубната база в Тригория, където беше заобиколен от фенове на Рома, които заявиха подкрепата си към него. Шестото уволнение на Жозе Мориньо в треньорската му кариера не носи само нещастие. Той е спечелил близо 80 милиона евро само от неустойки. Повече може да прочетете на btvsport.bg. Битката за титлата в Италия между Интер и Ювентус се разгорещява. Интер свърши работата си през уикенда, но тази вечер Ювентус е изправен пред сериозно предизвикателство – гостуващият Сасуоло. Нито Интер, нито Ювентус успяха да вземат дори точка срещу този съперник при първи им сблъсък. Двубоят започва в 21:45 и ще бъде излъчен пряко по ринг. Признание за Александър Николов. Волейболистът на Лубечи Витанова е определен за играч на месец декември в италианския елит. 15 състезатели в 6 вида спорт ще представят България на четвъртите зимни младежки олимпийски игри в Южна Корея. Надпреварата, която за първи път е в Азия, започва в петък. Часове преди потеглянето на делегацията, спортистите бяха официално изпратени от Българския олимпийски комитет в Националната спортна академия. Знаменосец на отбора ще бъде 17-годишната сноубордистка Андрея Коцинова. По традиция всички олимпийци получиха талисмани за късмет. BTV новините продължават. Приятна вечер!